Здравейте и добре дошли в курса на Учи към вас с Алекс. Добре дошли. Днес ще се запознаем основно с самата Canva, с програмата, нейния интерфейс и съответно нейните приложения. За целта ще споделя своя екран. Така. Ето, това е самата Canva. Как изглежда? В нея има няколко менюта и сега ще поговорим за всяко едно от менютата. На първо време това е менюто, което ни показва съответно кратки пътища до нашите проекти, до шаблоните, които представя Canva, съответно, които предоставя Canva. Нашата марка. Тук обикновено може да добавим цветове и други картинки, като лого, примерно, и така нататък, които са на нашата марка, но на по-късен етап ще говорим за тези неща. Приложенията, които може да добавим към Canva, за да може да стане по креативна нашето изображение или нашия видеоклип и така нататък. Има някои приложения, които улесняват нашата работа. Разбира се, по-специално за приложенията и кои може да ни съдействат по-бързо да създадем даден дизайн, може да видите съответно в групата там, където ще качвам трикове и съвети за работа с Canva. Добре. Тук имаме още едно меню. Какъв дизайн искате да създадете? Той е буквално на центъра от приложението и тук са разделени различните шаблони по категории, които предоставя Canva, както и търсенето на дадени шаблони. Може да дадем търсене по даден размер, например, или по нещо, което искаме да направим, например, корица на книга. Ето така. И започваме да търсиме какви шаблони сме правили като корица на книга. От тук също така са ни дадени различни категории шаблони. Например, ето тук ни е предложено в звездичката или по-скоро магийката. В момента е фани магията на Canva. Тук има различни шаблони, които ни предлага или пък най-често сме използвали ние по време, нали, на нашите дизайни. И това го запаметява Canva, за да ни е по-лесно, когато влезнем в приложението, да отворим директно размера, върху който ще работим. Имаме размери на документи, бели дъски, в които примерно да правиме блок схеми, workflow и така нататък. Презентации, различни презентации с различни размерявания. Имаме презентация 16 на 9, мобилна версия 4 на 9, 4 на... Да, и други такива. Социалните мрежи. Тук за всяка една социална мрежа, ето дори най-популярните може да видите, са разделени тук като уразмеряване. Има и раздели, които ни улесняват търсенето според различната социална мрежа. Така и видеоклипове. Видеоклиповете отново за всяка една социална мрежа може да създадем видеоклип според нейното уразмеряване. Така ни е по-лесно да открием какъв е размера, нали, на дадената социална мрежа.
Имаме и печатни продукти, които печатни продукти ни помагат да създадем покана според различните уразмерявания, картичка, плик и така нататък, листовки. Има дори за турбичка, нали, да се направи календари и така нататък. Много, много лесно е просто да отворим приложението, да потърсим това, което искаме според различните категории. Дори ето тук има различни подкатегории, за да ни е по-лесно отново търсенето. И уебсайтове, което ще правим в края на курса, защото е доста по-голяма темата. Има уебсайт, основен уебсайт. Тук говорим за статични уебсайтове, имайте предвид. Ще ви покажа как да си направите и с база данни уебсайт, който да бъде свързан с събиране на имейли и така нататък, но това по-натам в края на курса има специален раздел, в който ще поговорим именно за уебсайтовете. Та, ето има и бизнес уебсайт, уебсайт за портфолио, уебсайт за събитие, образователен и така нататък. Доста са. Дори вместо да взимате Pensite платформата, вместо да взимате други платформи, тук може да си изработите и ваше портфолио като връзка от различните социални мрежи, където ще продавате вашите продукти. Така, и тук вече имаме иконография, фотоколаж и други такива още, които не са категоризирани съответно и нямат къде точно да се категоризират. Но са отново много, много... Ето тук има за планер, някой питаше, директно готов, уразмерен. Това, доколкото виждаме, А4 планер. Добре, и сега нека да изберем. Аз винаги избирам 1080 на 1080. Т.е. нали, когато ми трябва за Инстаграм, тук говорим, тъй че избирам социални мрежи, Инстаграм или, нали, тъй като видяхте, ми беше предложено и избирам публикация в Инстаграм, където да разгледаме съответно и менютата вътре в когато трябва вече да създаваме наш дизайн. Така, на първо време ни излизат предложения за готови шаблони, които съответно може да променим нещо по тях, цвят и така нататък. И тук са ни дадени различни шаблони, като тези, които имат посочени коронката, това означава, че е с Pro версия и ние трябва да закупим съответно Canva, за да може да работим с тях, иначе ще имаме воден знак. Или другия вариант е вече след като е готов дизайна и ние сме използвали воден Pro версия, в края ни кара да си платим шаблона, за да може да го изтеглим. Така, имаме и различни стилове, като цветове. Например, ако изберем този шаблон вече и ни пита за стила, който искаме да изберем. Ние може ето от тук да вземем този стил и съответно да го прехвърли в този стил. Може да изберем и съвсем и така автоматично самата програма разбира как да, нали, да преотцвети или да отцвети самия шаблон, така че да съвпада с вашите изисквания. Може директно и от предишни, които сте правили картинки, да използва. Ето, от моите предишни картинки има запазена палитра и директно натискам автоматично да отцвети по този начин шаблона. Добре, следващото нещо, с което ще се запознаем, са елементите. На мен най-много ми харесва това. Добавям си друга страница. Така, елементите, тук има най-различни предложения, които може да използвате. Нали? Всъщност зависи от това какво сте използвали и преди, но само да си го дам отново в началото. Имате възможност за последно използване, нали, раздел,
форми, където са ви стандартните форми, примерно кръг, квадрат, правоъгълник и така нататък. Тук може да ги видите и да ги използвате в вашия дизайн. Следващото нещо, което има, е графиките. Аз най-много обичам тях, защото те нямат фон, може да им се променят в повечето случаи цветовете, в някои случаи не може и ще ви покажа как да го правите. Другото, което е, ето тук има генератор на изображение с изкуствен интелект. Това е генерирано от приложенията, които съм добавила съответно в моята канва, което ще ви покажа отново, разбира се. Стикери също, снимки отново в елементите, видеоклипове и така нататък. Ще преминем малко по-надолу към таблиците. Ако имате нужда от таблици, тук може да ги добавите, като прегледате най-удачната за вас. И вече минавам към почти края. Рамките. Когато добавите дадена рамка, ето, например, кръг, в нея след това, ако сложите снимка, ето, например, тази, я преместите, тя ще дойде в рамката, където нали, по начина, по който сте я сложили. Примерно, аз в случай така ще я преместя, за да се вижда дамата. Тъй, че тези рамки за това се използват, за да се поставят снимки в тях. Добре, преминаваме и към следващия раздел, а именно текстовете. Имате няколко стила по подразбиране, които са ви дадени. Те са заглавие, главно заглавие, подзаглавие и стандартен текст, който да добавите към вашия шаблон. Като когато натиснете даден раздел, дали заглавие, дали от другите, имате възможност да променяте шрифта, да променяте размера, да променяте цвета, съответно, дали е отдебелен, дали не. Имайте предвид, че някои от шрифтовете, които са ви дадени в самата програма, може да нямат позволение за отдебеляване на шрифта. Ще ви покажа как да го направите, ако нямате такова, нали, нямате разрешение. Тук подравняването на текста, булети, ако искате да добавите списък, нали, да е текста, който ще записвате и съответно разредката, като разредката имате редова разредка и разредка на самите букви. Ето тук, дали да са по-разширени, дали да са по-сгъстени. Ето я и редовата. Момент, само тук да ги разширя, че да минат на по... Ето така, редовата, намаляме, увеличаваме. Това е редовата разредка и ефектите, като от ефектите имате възможност да слагате shadow отзад, нали, да изглежда се едно, че е повдигнат като 3D. Ето тук издигнат отново shadow, удебеляване, което ви казах, че от тук може да правите отдебеляването на вашия шрифт, когато не го позволявам и други различни ефекти, които може да използвате. Тук в ефектите също има и изкривяване, което може да правите като ефект на вашите картинки и дизайни. Така, и идваме на анимирането, където имате възможност да създадете ваша анимация, която правите чрез местенето на, на самия елемент, който ще правите. И имате и различни други предложения, които имат директно от приложението съответно. Добре. И позиция, къде точно да се намира дадения елемент спрямо друг. Например, ако имате два елемента, един върху друг, тази позиция ще ви покаже или ще ви помогне да поставите вашия елемент дали отгоре или отдолу. Ето, например, в момента съм маркирала
снимката с позиция, аз мога да я преместя да дойде над заглавието, като натисна само напред. Също така може и да я преместя в средата и да се намира точно в центъра. Тази картинка. Следващото нещо, с което ще се запознаем, когато имаме даден елемент, работим върху даден елемент, е прозрачността. Прозрачността ни помага, примерно, когато имаме дадена картинка или пък думи и така нататък, да станат по-прозрачни. От прозрачността това се случва. Така, и идваме вече на копиране на стила. Ако примерно искаме да направим няколко ам, елемента по един и същи начин, може с това меченце, да ни улесни работата, не да правим една и съща стъпка по няколко пъти. Извинявам се. Ето, примерно, тук може да заключим дори по този начин с катиначето, да заключим позицията, да не я преместваме. Да, това относно менюто, което имаме. И имаме и относно картинките още нещо. Когато сме маркирали дадена картинка, имаме възможност да я редактираме, да я обръщаме наобратно, нали, с краката нагоре, да я обръщаме хоризонтално. И по този начин, примерно това може да го използвате при чашите. Това улеснява също работата. Тук също имаме няколко предложения, които може да използваме като дизайн на заглавия и така нататък. При менюто марка, сега, по-късно ще се върнем отново на това. При менюто марка, тук може да добавим различни палитри, може да добавим и логото на нашата марка. При качвания ще открием всички тези картинки, снимки и видеа, които ние сме качили съответно, като те са разделени на различни категории: изображения, видеоклипове и аудио. В раздел рисуване ние може да буквално да рисуваме върху картинката с различните елементи, които са ни дадени в проекти. Може да открием стари проекти, които сме правили, а пък в приложения, тук да добавим различни приложения, които ще ни помогнат да улесним работата си по дизайн. Така, ще се върна отново на снимката, когато съм я маркирала. Имаме раздел редактиране на снимки. Когато имаме Pro версия, имаме различни възможности от Magic Studio, за което им благодаря изключително много. От Magic Studio са се постарали, в Magic Studio всъщност, да поставят BG Remover, т.е. да премахнат бекграунда и ние лесно, без други програми да използваме, да премахнем фона на картинката. Ето по този начин. Съответно и остава само човека или части от човека, които програмата е разбрала, че ни трябват. Съответно, Magic Edit, разбира се, за това ще говорим по-подробно. Magic Easer, къде регистрираме дадени от картинката, така сякаш ще продължава. Примерно тук трябва да искаме да се покаже и да регистрирате с домати или чужди. Това прави самата програма. Други неща е примерно Magic Expand, където при дадена картинка, например тази, изтрихме снимката, само секунда да добавим друга. В раздел снимки ще добавя съвсем друга снимка, ето примерно тази. От Magic Expand аз мога да я сложа
като фон, един вид, да се разгърне, защото по някой път, когато гъркваме, тя излиза от размера си. По този начин самата програма разбира как да разсели която имаме, така че се изглежда добре и да е като фон на размер. Виждате ли колко готино стана. Така че да изглежда, че е добре. Така, и се връщаме отново в раздела и ефектите, които имаме. Град текст, примерно когато имаме текст от картинка и съвсем лесно може да го вземем и да го редактираме. При филтрите може да редактираме изгледа на картинката, ефекти може да сложим shadow, ето по този начин, може да сложим очертание и така нататък. Autofocus е директно, нали, когато имаме картинка или снимка, която е правена навън, да се фокусира върху даден обект, замъгляване, като ние преценяваме колко да е интензивността на замъгляването и dual tone, с който може да променим цвета на картинка. Така, мокъпите са за да ни помогнат, примерно, когато имаме дадена картинка, да я сложим върху обект, така че да изглежда, сякаш използваме телефон, нали, снимката, която искаме, сякаш някой друг я използва. В момента ми е малко бавен интернета и може би, ето в случая се зареди алоето. И сякаш дамата разглежда моето алое и моята снимка в случая. Мокъпите много хубаво работят при продажбите на продуктите, защото така един вид нали, се виждат продуктите ви в действие. Така, стигнахме и до снимките. В снимките може да разгледаме различни възможности и предложения, които ще са ни нужни за дизайните. По търсене може да намерим, примерно, алое. Тук ни дава различни предложения, които може да използваме в нашия дизайн. При фоновете, съответно, може да използваме, ни дава отново предложения какви фонове да сложим на нашата картинка, дизайн и така нататък. Ще се върна отново на елементите, както търсим снимки, като натиснем тук и зададем някаква ключова дума, така може да търсим и в елементи. Ето, например, пиша алое и то ще ми даде различни предложения, които мога да използвам в своя дизайн. Това е общо взето относно интерфейса. Само нещо пропуснах, което отново е за Pro версията, магическото превключване. Тук, ако имате някакъв текст или, примерно, книжка, която сте взели и искате да си я преведете, дигитално говоря, може да си я качите и да я използвате и да я преведете директно чрез това приложение с натискането на превод. Другото, което е, може да преоразмерявате самите дизайни чрез предложенията, които имате, или пък с специален персонализиран шаблон, размер по-скоро. Нещо, което искам да кажа е, че ето тук също имате качване, може да качите и ваши дизайни. Примерно, ако имате PDF книжка или PDF документ, може да използвате качването, за да редактирате този PDF документ. Ето, дадох ви един хак. Ще се видим отново в следващото видео. Не пропускайте, защото ще започнем вече същинската част и работата с Canva.